Юлиан Ангелов е тук, втори в листата на ВМРО БНД. Здравейте! Здравейте! Макрон казва, че капанът не е в това да бъдем част от Европейския съюз, а в лъжата и безотговорността, които може да го унищожат. Затварянето в национализма не предлага нищо, това е затваряне без бъдеще. Как отговаряте? Отговор е много прост. Когато се е създал изобщо Европейския съюз, е бил на база на Европа на отечествата, Европа на християнските ценности. Те подминиха... Економически съюз, началото. Економически, но оттам на сетне политическия съюз вече е на база началото на християнските ценности, които обединяват европейските държави. Оттам на сетне политици като Макрон, Меркел и всякакви други подминиха тази идентичност на Европа и искат да направят Европа нещо, една аморфна маса от хора, които да управляват определени либерални кръгове и да се загуби всичко национално, всичко традиционно, всичко, което е богатство на Европа. Различието е богатство на Европа. Всеки народ в Европа е различен и това е богатството на Европа. Вие във ВМРО говорите за Европа на нациите, на отечествата, нали? Точно така. Как точно обаче си го представяте един такъв съюз да функционира и това няма ли, не носи ли в себе си някакво противоречие? Хем съюз, хем на отделните нации и всеки да си гледа собствените интереси. Ами има си определени неща, в които Европейския съюз не трябва да се намесва в държавите. Пример е, примерно, политиката към имиграцията, към нелегалната имиграция. Трябва всяка една държава в Европа да прецени дали има желание да приеме нелегални имигранти или не. И по какъв начин да ги възпре да влизат на нейна територия. Защото това са и суверенни държави. Така че ето има неща, по които, тоест, примерно, Европа... Отричате солидарността между... Това не е солидарност. А какво е? Това е, как да кажа, търсейки нови работни места в определени държави, нали, нови работници, така привличат нелегални мигранти години наред. Не сега, нали, от десетилетия го правят и виждаме, че тези нелегални мигранти, които идват от третия свят, не се интегрират в тяхните общества и виждаме какво се получава там. Радикален ислям, асоциални общности, квартали и гета, които не се по никакъв начин интегрират в обществата на Запад, те продължават с тази политика. Добре, какво предлагате вие от ВМРО? Какво трябва да бъде поведението на България в случай на нова мигрантска вълна към Европа? Поведението на България е, че трябва да възпира всички нелегални мигранти, да не могат да стигат до територията на България. По какъвто и да е начин. Дали през... А къде да ходят? Външна... Какво да правят? Къде да бъдат те настанявани? Те са нелегални мигранти. Те нямат работа в България. Кой ги е поканил тук? Ако бягат от война, това ли ще им кажете? Аз говоря за нелегалните имигранти. Аз говоря за тези, които, да речем, бягат от война. Тези, които са хуманитарни бегалци, които бягат от военни конфликти, те си имат определен статут и могат да кандидатстват във всяка една държава по определен начин за това да потърсят убежище. Това са две различни неща. Тези, които бягат в момента милиони последните години, една малка част са хора, които наистина са хора, които са реални бежанци от такива конфликти. Всичко останало е имиграция, която е насочена нарочно към Европа, за да подмени европейските ценности и християнска Европа. Това е истината. Ние виждаме исляма в света, че непрекъснато се радикализира и виждаме последствията от това. Това е част от тази политика. Господин Ангелов, има ли изобщо България проблем с миграцията? Или този въпрос се използва от политици, за да се създава страх, за да се трупат дивиденти? И като говорим за миграция, нашия проблем в България не е ли по-скоро тази миграция, която наблюдаваме на терминал 1 и терминал 2 на летището? Не сте посока точно, към не Западна точно Европа. Така, защото помним преди няколко години, когато имаше огромен наплив на територията на България от нелегални имигранти. И това застраши националната сигурност на държавата. Държавата естествено предприе мерки. И слава Богу, и ние като част от предходния парламент... Те не искаха да остават в България тези хора, господин Ангелов. Те не искат да остават в България, само че когато дойдат в твоята държава, те се свързват с определени групи, които ги посрещат. И каналджи, и определени така представители на една религиозна общност. И тези връзки и контакти продължават за напред. И ние виждаме, че в България през последните години се засили ядките, бих казал, на радикален ислям на определени места. Така че те застрашават националната сигурност, защото според договора, който в момента в Европейския съюз, всички тези, които са регистрирани в България, трябва един ден да не ги върнат. Как да ви разграничим от останалите кандидати за евродепутати, които също имат претенцията за този патриотичен вод? Може би с някоя кауза различна от тях или с различно говорене, защото до сега като че ли имате общо говорене? Ами аз се радвам, че всички партии започнаха да говорят патриотично по принцип. Това не ви ли притеснява? Не притеснява нас от ВМРО, защото ние винаги сме настояли без значение дали партиите са вляво, вдясно, винаги да бъдат първо да е патриотизма и българщината, а тогава да е другата политика. Така че ние се радваме и смятаме, че сме част от този процес през последните години, именно ВМРО, който наложи на другите политически партии и политици
да държат първо на българските национални интереси и на патриотизма и на българщината. Ние сме част от този процес и рано, че направихме така да се случи. Защото виждате и ГЕРБ, и БСП, че дори и ДПС се обявяват за български патриоти. Нали? Така че нека всички български партии, всички политици да са български патриоти първо. Ние нямаме, как да кажа, нямаме авторски права на патриотизма. Кажете ми патриоти, една ваша всеки кауза, българин трябва да бъде. Една ваша кауза, защо да гласуват хората за вас и така ще завършим. Моята кауза лично винаги е била през тези години защита правата на българите зад граница и българските общности. И това ще продължа и в следващия, и като народен представител, ако не бъда избран, а ако бъда избран като европейски представител, ще продължа да го правя през европейските институции и механизми, както и до сега го правеше колегата Джамбаски, за да може наистина как? Там, където... Ами всички доклади, които се пишаха в Европейския съюз и институции, които касаеха Западните Балкани, Молдова, Украина, там, където живеят... Ма няма само да им се дават паспорти, Македония... нали? И то... Не, говорим Македония, Косово, схема. Македония, Косово, Сърбия и така нататък. Всички тези доклади господин Джамбаски участваше именно с текстове за правата на лицата от български происход в тези държави, че трябва да се спазват, за да имат напредък. Така че ние ще продължим и да се борим за правата на това в Македония, да се спазват на българите, както и да не се краде историческата истина и историята, както и за това навсякъде, където живеят българи в Западните Балкани и в Източна Европа, наистина да имат нашите сънародници права. И призовавам всички българи този път на изборите да не избират между по-голямото и по-малкото зло, а да изберат ВМРО с номер 3. Юлиан Ангелов, втори в листата на ВМРО БНД. Благодаря ви, така се разделяме. Довиждане, до утре.